Добро утро. Добро утро, Томислав Дончев. Добър ден. Министър на какво? По управление на средствата от Европейския съюз. Как се превежда това? Не се наемам да го превеждам, но това със сигурност е един от най-скучните, трудно обясними ресори в кабинета. Но един от най-доходоносните от друга страна. И от най-важните. Да. Един от най-важните, бих казал. Да, аз си спомням, че на предишните избори Ахмед Доган, който излезе на пресконференция и сметна всъщност парите от еврофондовете, заради които си заслужава човек да е във властта. Позволявам се да има малко по-различна гледна точка по въпроса. Действително, европейските пари са критично важни за България. Към момента... Вие като министър във вашата позиция, какво можете да направите така, че европейските пари да стигат по-бързо или напротив да стигат по-бавно, ако не си вършите работата? Не, целта е да стигат колкото може по-бързо и да бъдат там, където има нужда от тях. Това, което правим и това, което ще продължим да правим е... повече мащаби стигат не само в големите градове на страната, но и в по-малките градчета, дори в селата, да се финансират не само големите инфраструктурни проекти, но и малките и средните проекти, тия, които пряко докосват човека. Всъщност, две години усилия вече има конкретни резултати. И аз не говоря за данните и процентите, които обикновено така фиксират вниманието. Резултати, които могат да се докоснат, да се видят, резултати, които променят живота на хората. Не са построени, направени неща, финансирани... Няма да говорим за тежката инфраструктура. Тя често присъства в фокуса на общественото внимание. Магистрали, железници, пречиствателни станции. Но само към момента имаме не по-малко от 200 публични сгради, които са съвсем рехабилитирани с европейски пари. Между тях училища, читалища, детски градини, културни институции, социални институции. Може би всеки десети българин до момента е бил включен в проект, свързан с професионално обучение или даден социален проект. Европейските пари трябва и докосват повечето българи. Това е целта. Чуват се критики от бизнеса, основно, че става бавно. Те плащат и дълго време чакат след това за да си върнат, т.е. да вземат доплащането. Една май характерна особеност за европейските пари е, че ти първо трябва да си дадеш твой и след това В повечето случаи е така. Факт е, че системата, особено по отношение на бизнеса, не съответства на изискванията за скорост, които бизнеса има. Правим усилия, полагаме усилия да бъдем по-близо до тези изисквания. За някои проекти, смисъл това, което ние сме чували, че за някои проекти, които са много ресурсоемки, да кажем, нали, бизнеса инвестира 1-2-3 и нали, на такива суми вече чакането с месеци наред да се върнат парите като, от европейските като фондове. Като добро правило, едно плащане трябва да се възстановява в рамките на 2 месеца и половина. Следствие на промените в нормативната база, които направихме, ако има забава, ако има закъснение от страна на някоя структура на държавата, бизнесът има право да иска лихва за просрочието. Тая мярка се надявам да доведе до достатъчно дисциплиниращ ефект по отношение на администрациите. А вие имате ли роля в този процес? Можете ли да го забързате, да го забавите наистина? Естествено, в смисъл много механизми за въздействие, най-важният от които е, имам ангажимент да творя и да променям правилата. Там са, да, деталите. Тя седмицата къса, 2-3 дни, обаче роди няколко големи новини. Едната е, разбира се, окончателното приемане на така наречения закон за конфискацията. Другата е, че ще се предислоцират или там, както се нарича не по-военному този термин. Това е много армейски. По случай утрешния празник, предполагам. Празника на армията, да. Ще предислоцира голяма част от държавната администрация. Да. За първо, вярно ли? Ще стане ли? Има ли общо с европейски изисквания? Интересна тема. Всъщност, правилният термин, който е добре да се намери български аналог, е релокация, преместване. Простичко казваме преместване. Това не е децентрализация. Децентрализация, когато даваме повече правомощия на общините, не е дори деконцентрация. Деконцентрирани структури са, примерно, областните администрации. Това си е релокация. Хубавата българска дума релокация, може да използваме още преместване. Може да използваме още преместване. Това е хубава идея. Разбира се, както винаги, и Господ, и дявола са в детайлите. Да, прави се план, има специална работна група, която разработва план в тази посока. Основната цел, основната логика, когато се предприемат ни подобни мерки,
Не трябва да е самоцелното преместване на една структура някъде на база спонтанни, дори емоционални хрумвания. Основната цел трябва да бъде само единствено този, който ползва услугата на дадената администрация, защото те администрациите не съществуват сами по себе си. Те съществуват за да предоставят услуги. Този, който ползва услугата, да може да я ползва по-бързо и да бъде по-достъпен. Практиката на различните... Но това е относително. Сега като казвате, че ще преместите туризма в Пловдив, нали, ако си там туристически деятел от Пампорово, ще ти е по-близо, но ако си от Варна, ще ти е по-неудобно, да кажем, да стигнеш до Пловдив. В общия случай, проведим Пловдив е много по-удобно място, защото е по-близо и до ски курортите, до голяма степен е по-близо и до летните курорти. Практиката в... Други въпроси, извинявайте, защо физически ще трябва да се ходи някъде, за да се прави нещо, след като нали, се говори за електронно правителство едното и така нататък. Едното не изключва другото. Разбира се, хубаво е по-голяма част от услугите да минават по електронен път, без пряк физически контакт, но когато има нужда от такъв, администрацията е редно да бъде по-близо до този, който и ползва услугите. Лично моя гледна точка е, че трябва да се тръгне с един малко по-малък пакет, може би 4 или 5 администрации, които да бъдат преместени, да имаме възможност поне за половин година да видим какъв ще бъде ефекта от това, защото аз съм сигурен, че има много предимства, за които не си даваме сметка. Убеден съм обаче, че има и много рискове, за които не си даваме сметка. Да. След което, при достатъчно доказателства, при достатъчно аргументи, може да се тръгне с една по-голяма кошница или с така наречената втора вълна. Практиката разнопосочна има... Колко ще струва? Едно от изискванията е разходите по една такава операция да са минимални. Опитах се да кажа, че има държави, които са прилагали една подобна мярка с успех, има държави, които са тръгнали и последствие са се отказали. Последствие високите разходи, следствие загубената координация с централните структури на правителството, получихме опита на много европейски държави и казвам, че това е разнопосочен. Това все пак е било, имало някакъв анализ преди това, дискусия и така нататък. Разбира се, както и никой в България не би направил нещо подобно без детайлен анализ. Да, всъщност очудването от това, че сега се прави, нали, по-логично в началото на мандата, човек да каже, ние сега ще правим... Имаме една грешна представа за реформите. Всички се представят, че трябва да се направи една реформа, която отнема 3 месеца и след това може да почиваме 10 години. А реформите са част от процес. Защото всяка система, особено в публичните институции, тя трябва да отговаря на изискванията на предизвикателството на живота. Затова трябва да бъде реформирана непрекъснато. А да не коментираме, че всяка система има така лошия навик да натрупва тластинки и затова трябва непрекъснато да бъде реформирана. Реформите са част от живота. Но по принцип, рядко ти идва на ум да си преместиш канапето в банята. Принципно, ако мислиш нещо да променяш в рамките на някаква обща логика. Не е обязателно лоша идея, стига канапето да не попада под душа. Така. Да, е горе-долу такова разсъждение ми се струва и това с преместването. За кого всъщност ще има полза от такова преместване на администрацията? Аз казах, че най-голямата полза, основната цел на една такава операция трябва да е услугата да бъде по-близо до този, който е полза. Това е първата. Разбира се, втори, трети цели би могло да има, да се разтовари в някаква степен столицата, което безспорно е нужно, да се създадат възможности за заетост на високо квалифицирани хора, които има и във вътрешността на страната. Това също са добри цели. Смяната на гледната точка на една администрация... Вие също... щеете ли да стоите в Габрово, ако примерно се каже, че там вашата структура се мести това в Габрово? Това е странен подход, ако използваме него, произхода на всеки от ръководителите на дадената структура към родното място. Вие сте високо квалифициран специалист. Приемаме, че вие сте високо квалифициран специалист. Нека да го приемем. Така, да. И доколкото знам, не живеехте в София преди да станете министър или грешно? Преди да стана министър, живеех в Габрово. Това е абсолютно задължително, защото имах честа да бъда кмет на този град. Аз съм съвършено мобилен. За примерно по-малко от 40 години живот съм живял поне в 3 града. Живял съм в Габрово, живял съм дълго време в Велико Търново, живял съм и в София. Спазвам принципа за мобилността, той е изключително важен в Европейския съюз. Всеки трябва да бъде там, където е необходим. Аз персонални проблеми с местенето нямам. А като кмет, как мислите това за изборите? Добра новина ли е за избирателите, става дума, ако вие отидете и кажете, тук се мести и да кажем Министерството по европейските фондове?
Убеден съм, че ако в даден град се премества структура на централната държавна власт, това би предизвикало одобрение. Но когато говорим за целите и за приоритетите, това вероятно не трябва да бъде нито първата, нито втората цел. Мисля, че най-важните цели на една такава операция има възможност да ги кажа преди малко. Имаме опит всъщност сместени се структури. ДАНС се разместваха, ГДБОП и там струваше някакви милиони големи, затова цената ми се струва много важен въпрос. В Великобритания, когато са решили да стартират една подобна инициатива, разходът е бил между 5 и 50 хиляди паунда на служител. Като разликата е, че там са изплащани така доста солидни обезщетения на всеки, който е трябвало да се премести, освен това се е налагало да наемат сгради на пазарен принцип. При всички случаи, дори в пилотната фаза, не бихме си позволили и не планираме разходите да бъдат такива. 50 хиляди паунда, което... Не, категорично, да. Категорично не. Но имате ли все пак някакъв разчет, колко работи струва се, да, работи, на работно място, се да в момента, нещо, работи се в момента да. на 15 май на заседание на Министерски съвет. Мисля, че ще мога да представят детайлните сметки заедно с предложения, кои да бъдат пилотните структури. А сега, ако чак на 15 май ще представяте новината, откъде излезе всъщност? Всъщност в момента се намираме в, така да го речем, в режим на обществено обсъждане и аз много се радвам, че се разрази по темата такава дискусия. Както колегите от кабинета, така и граждани, журналисти, той политици. Не, това всеки... е необявен режим обаче на обществено обсъждане, защото никой не излезе да каже, бе, граждани, дайте да обсъдиме добре ли е, това е... рибарската агенция да отиде това е в Варна. Това е от позитивите на да. Този кабинет. По този начин се въвличат гражданите в процеса на вземане на решения. Дума да няма. Добре, да. Можете ли да ги разделите на безспорни релокации и на такива, които са... О, ти запомни думата. Аз не можах, да. Да кажем, морската администрация, очевидно, че е добре да не е в София. Доколкото анализа не е приключил, всякакъв категоричен коментар към момента би имал статута на импровизация. Сега импровизациите са нещо добро в джаза. Според мен в публичния сектор трябва да се внимава с импровизациите. Предпочитам да изчакам още 10 дни да приключат анализите, включително да се направят всички сметки и тогава ще мога да бъда категоричен. Добре, дайте пак сроковете до 10 дни анализ, след това... И след това ще има конкретно предложение. Добре. Какво и кога? До края на мандата какво ще се направи? Защото все пак има една година до края на мандата и малко там и месец-два. При всички случаи първият... Ако се стартира такъв процес, дали преди изборите до година ще можете да кажете, ето агенцията поеди. Изборите едва ли е най-подходящия момент да се осъществява подобно мероприятие, но вероятно първата вълна или така пилотната фаза би включвала 3 или 4 институции. Не повече. Ми добре, по тая тема мисля, че... Сега е момента да кажа, че да. Министър има много интересен фейсбук профил, който си го пиша сам, личи си от... Доколкото успявам. Да. Сега ще цитирам след малко нещо. Оттам, между другото, оттам разбрахме, че са ви глобили с 20 лева на един полицай и влязохте в новините. Имате и много хубав блог, който май сам също го пишете, защото разказвате за някакви ОРО от пътувания. Цитирам от Фейсбук. Някой беше казал, че да управляваш IT специалисти е като да пасеш котки. В такъв случай да управляваш европейски пари, сигурно е да караш мухи да летят в боен строй. Това разбира се шега, но европейските пари много, се много надяваме, обичат. Се надяваме, че шегаш от мухи да накарате да летат в боен строй, няма да ви се получи, предполагам, че... В крайна сметка в България се произвеждат достатъчно добри софтуерни продукти, не знам някой да е пасал котки. Шега е, разбира се, но факт е, че европейските пари се управляват изключително сложно и предизвикателно, но това не е един... процес просто на зареждане на сметки, на транзакции, на пари от едно място на друго. Те хем трябва да отидат там, където има нужда от тях. Хем трябва да всичко да се случва в един режим на спазване на едни изключително строги и стриктни правила, с които не може да бъде правен компромис. Знаете какво се случва. Имаме, съжаление, България има травматична история от преди 3-4 години. Какво става, когато не се спазват правилата? Научихме всички уроци. Имаме голям ръст. В момента контролната система в България по-скоро е талон дори за старите държави членки. Това, което трябва да покажем резултати, е, че на фона на
Това е добър контрол и прозрачност, трябва да работим още по-бързо. Ние оставаме с впечатление по доста, така следим косвено от журналисти. Има доста пари, които се отпускат за рекламиране на една работа, а не за самата работа. Има ли такова нещо? Не, едното не може да бъде противопоставено на другото. По-скоро логиката е, ако някой прави нещо, примерно предположете, че строим каквото да. И да било, има задължително условие да бъдат покрити всички изисквания за публичност. Имам предвид всички да знаят, че даденото нещо се строи с европейски пари. Не е добре само да рекламираме нещо, което не се случва. Това е недопустимо. Нещо, което не се случва, ако някой рекламира нищото, впоследствие ще се наложи да върне парите. Кажете, в следващия мандат 2014-та, от 2013-та нататък, всъщност колко са, както Доган ги сметна, милиардите? Благодаря ви за пожеланието за следващ мандат. Иначе няма следващия предвид ваше, има предвид да знаят хората. Следващия програмен период 2014-2020 в момента тече дебат в Европейския съюз. Имам честа да участвам в българска страна в него, текат преговори. Турбулентно е, както казват колегите, не може да очаквате всичко да е същото, при условие, че в редица европейски държави, особено тези на юг от Алпите, има криза с публичните финанси. Не забравяйте, че европейските пари, те не парат от небето, това са вноските на държавите членки. Много интересни теми се развихрят на европейско ниво. Има едно преосмислене на цялата политика по сближаване. Все по-рядко ще чувате, че е хубаво просто да харчим пари за добри неща. Все повече ще се подига въпроса какъв е ефекта, и то е ефекта върху икономиката, ефекта върху хората. Конкретно за България, изчисленията, които имаме към момент, показват, че ако няма някаква рязка промяна, аз по-скоро не очаквам да има такава, България ще може да ползва около 17,1 милиарда лева по оперативните програми, което е повече от парите, които ползваме този програмен период. С националното съфинансиране, общата финансова рамка ще бъде около 20 милиарда. Напомням ви, че към момента тя е малко под 16 милиарда лева. Тоест имаме едно значително увеличение. По-интересният въпрос, освен да говорим за такива обеми пари, къде в крайна сметка ще отиват парите и какво ще се случва с тях? България ще запази възможността да инвестира в тежка инфраструктура, като държава, която все още има нужда от развитие на тези сектори. И в пътна, и особено в железопътна, тя е приоритет като зелена инфраструктура, е приоритет за Европейския съюз. Водния сектор ще остане приоритет. Аз очаквам не по-малко от 2 милиарда, 2 милиарда и половина да бъдат разходени за инвестиции в воден сектор. Но един от най-големите дялове от финансирането ще бъде разходен за малки и средни предприятия и развитие на иновациите. Всъщност, когато коментираме парите за бизнеса, няма държава, която е успяла да задвижи икономиката си само единствено с европейски пари. И ако има, жалко е за тая държава. Това означава, че има ужасно слаба. Нашата държава прави усилено такива опити вече трета това година. Това не може да бъде горивото в резервуара на икономиката. Това може да бъде горивната добавка или, ако използваме езика на рейсерите, това може да бъде нитрото, което ще даде допълнителна скорост. В конкретния случай, европейските пари за бизнеса трябва да бъдат с особен акцент иновации. Да помогнем на икономиката да внедрява по-бързо и в по-голяма степен примерно разработките, които се правят в чужди, най-вече в български университети. В още ли това е с няколко думи, разбира се. От сегашна гледна точка, това е все едно да кажете, че развиваме космическа индустрия. А защо? Имаме много, много добри... Мисля, от българската икономика е енергоемка, ресурсоемка, ниско конкурентно способна, ниско ефективна и тя изведнъж... Това означава, че имаме достатъчно работа. Да, има много, да. По същия начин и с една евентуална космическа програма. Не планираме космическа програма с европейски. Това е добре. Това е добре. Окей, ми благодарим. Понеже казахте една дума, че нали, благодарихте за пожеланията за следващ мандат, въпреки че нали, не беше точно такъв... Не съм пожелала следващ мандат. Стане интересна игра. Да. Чувствате ли се част от ГЕРБ? Вие лично ще бъдете ли част от процеса по подготовка на избори? Изобщо политически, извън експертно, как ще участвате в следващата кампания? Всъщност, ако ме не лъжа паметта, до следващите избори има близо една година.
Ако трябва да бъда откровен, всичко, за което мислим, е каква работа имаме да вършим през тази една година. Има да се свърши много работа. Аз искам до преди средата на следващата година България да е готова с договора с Европейската комисия, т.е. с цялата рамка за финансирането, да имаме разработени текстовете на всички оперативни програми, да сме договорили 100% от средствата и да сме платили поне половината от тях. Ако успеем да свършим това до средата на следващата година, тогава мога да си задам въпроса какво ще правя от тук нататък, но в момента цялата енергия, моята и на екипа ми е в тази посока. Добре. И по този въпрос има вицове, обаче, нали, за цялата енергия, която влагаме в работата си. Ама вицовете ще ги разкажем друг път. Много ви благодарим за това, че бяхте гост в нашето предаване.